Ей там са вляво, Ники, вляво от нас, видях ги. Ники, това е дясно. Ники? Аз не знам какво имаш преди вляво и дясно. Аз съм вече видим. Оф, кут. Тапнат съм. Сканахте вода. Сакнахте си. Не, спирите полито. Имаш да. Аз съм в Сайклон след Защо не полито. ми бреква полито? The fuck? А, вода, гайз. Сайклон съм. Аз съм Сайклон. Оф, мислим си полито. Поли съм сега пак. Ай си вейн, си спрямо и ако можеш. Аура мастери. Кори файна. Почна. Съм поли мощно, бретлей. На кори файна ми. Хубаво. Поли мощно. Кикнаха ме, ти си баба. Ми не мога, нямам фридъм. Нямам нищо. Имаш фридъм на тебе. Поли съм. Правят дейнството. Само ще ми правят. Дифрис поли ще има, дифрис поли. Кидни Фул шот поли съм, съм. не мога да го спра. Кидни шот съм. Не сега го сколько трябваше тринкна. Да, Сайклон съм фул. тринкна. Сакнах полито. Следващо. Ема и Сайклон. Диспърсваш. Ще идеш? Да. Фрост Джол ме обаче. Скри си. Колко спрям съм на Трикета. фрост. Хорошо. Сайклон, трикета. Тип шот. Алта флора. Бахнем от Аз съм напълно. ЦЦ пак. Блайнд не мога да махна вече по никакъв начин. Денс гъгъл. Пара Рога поли. трябваше да спреш на мейджа. Найс, Дейнш закрепих. мейдж пара. Дейнш мейдж. Поли моркан пак. Кикнат съм. Нещо ще ме прекна тук.